берете, но за България цветя берете, така. Не, това за вкъщи. За вкъщи ли това? Не, мамаки, очарят. Емин, как е? И на Зета ще дадем, и на Сашо, брат ми. Всички ще има подаръци. Майко, подаръци! Цвети! Цвети! Айде към... Айде, върнем тата. Набрали цветя? Да. Сега ги подари ги на бащата, ги подари тези цветя. Да? Чакай да ме пан! Камерите! Спрете камерите, моля да се Харате към джаба! Спрете камерите, не искам да ме снимат! Нали сега се чупа телевизията! Се чупа телевизията! Кога? Айде, тръгвам! Айде, дай друга.